Здравейте на всички! Добре дошли в епизод 2 на Minecraft Fresh Survival. Реших така го кръста, доста глупаво име. Изтеглих си Texture Pack, който е... Също не изглежда чак толкова зле. В смисъл, малко е цигански, но... може и по-зле да бъде. Окей. В този епизод, също в коментарите ми казахте, че този енчантинг, който ми се е паднал, също е доста готин. И... това ме радва, всъщност. Така че ще си го сложа в честа да не го изгубя случайно. И... не знам какво е това Beetroot, всъщност. Трябва да видя какво е това. И мисля да си направя сега фермичка някъде. Да си направим фермичка, ще ни трябват много basic работи. Защото тук стъклото се изпекло, ще го съберем. Ще го събера, вие няма го събирате. Имам стълби. И да, щях трапдор да си направя тук, съвсем забравих. Това е... луда. Така, готово. И да. Не, това не ми... не ми трябва. Разбрах, че с меча вече не мога да се спами така. Трябва да... да чакаш да се презареди нещо, което е много мангалско. И... да, също това доста ми издразни. Не знам къде се гледам и да... това ето за презареждането, но... какво ще направя всъщност... взема тук да... е така, да направя ново място да имам. Да мога хубаво да си направя една фермичка. Или мога да... знаете ли какво, аз мога да направя в... най-добре във водата да направя фермата, но все пак ще ми... о, фак! Моля? Как така, бе, врато? Как така, бе? Нали е ден, бе, вратле? Нали е ден, бе? Защо си тук, бе, вратля? Леле, добре, че пуснах тази команда за запазването на айтемите. Не, че бях много далече, но все пак... what the fuck беше това? Окей, okay, thank you, Creeper. Always saving my ass, майнига. Ще да го закърпим, това тук се няма да... да става цигански работи. Значи им пръсне главата, Creeper. Ей, ей, ей. Но съм неточен. До сега цъках CS, може би това е проблема. Че съм толкова некадърен. Тук си, че те имам. Си направя готино фермичката. Ще пока най... бейсик начина за правене на ферма. Може би съм го показал и в предишните клипове, в 12-часовия стрим, ако не знаете, всички други, докато експорваха пещери и такива работи, аз специално се занимавах с фермата. Аз бях фермера, постоянно гледах да им правя храна на всички останали, което беше доста готино, защото, нали знаете, че когато цъкаш с някакви хора, трябва все пак да има някой, който да ви дава ядене, или трябва сам, който е много досадно, особено ако експорваш пещерите, така че беше доста удобно, когато играхме доста хора и аз постоянно им правях хляб и всички просто минаха през къщата си вземат хляб и слизаха надолу да експорват или да правят някъде адвенчъри. Окей, okay, имам дърт, всъщност мисля, че ми стигне. И се чува от коя страна на къщата, може би тази страна ще бъде по-готино. Ето така ще направим. Малко съборим дървото всъщност. Не ми трябва това дърво тук, само ще ми пречи. Окей. Okay. Така... надявам се да ви е харесала идеята с нея на Майнкрафт. Сигурно доста от вас ви е харесала, така че... Така... поначало няма да правя чак толкова голяма фермата, но... запълно там мога да... направим така... да е айляка. Айде. Чува се, ако искате някой... да участвам в тия епизоди, макар че не знам, забравя съм как се хоста сървър на Майнкрафт. Може да имам някакви гест... някакви гости в епизодите. Заедно да развиваме света. Може да е готино. Така че пишете в коментарите какво искате да видите и в другия епизод и за, в епизодите за напред. Така... ще сложим достатъчно вода. Да има навсякъде. Окей, okay, така е добре. Така е супер за сега. Даже още едно рече ще направим. Да имам място така... да си сложа всичките чекики. Макар че сега не знам какво ще, кое как ще сложа. Принципно обичам да ми е подредена фермата, но първоначално като ги правя сидовете, просто я правя по този начин.
И... Кот стане... О, ябълк. Thanks, my friend. Е така, окей. Okay. Съседка ще направя да е... симетрично. Окей, okay. Сега трябва да направим такова... мутичка. Имаме камик. Ще направим мутичката. Даже може би две ще ми трябва да всеки случай, да не взема свърши едната. Ето, готово. Окей. Okay. Сега вече мога спокойно да се сложа сидовете. Пъмкин... Пъмкина не ми е чак толкова важен, като замисля. Пъмкин, ако мога правя освен пай някакво. Е, това ми е интересно какво. Е, това ще го сложа. Е, даже първо това ще го сложа, като се замисля. Ето, ще ги сложа тия двете да видя какво. И тук ще сложа другите сидове, които ми трябват. В случая... обикновени си, че дете си за хляб, за пшеница. Така, мисля, че толкова ще ми е достатъчно всъщност. И много важно, като правите ферма всъщност, да не може да се стъпква тази ферма, така че сега ще направим покрива. Ще направя покрива, ле-ле-ле. Превръщам се в това, което мразя. Окей. Okay. За да направиш покрива, по принцип, да не се стъпква, просто трябва да направиш две купчета висок покрива. И отгоре ще сложа стъкло на повечето места. Така че ще го направим така. Ето така. Често стои. А, така. Е, така е перфе. И тук нали ще сложа вече купчето. Защото нали все пак минават мобове, подскачат, те бават майката и това е най-безопасният начин реално да... да си направиш покрива, така че... ето сега взема... много малко стъкло има, между другото, няма ми стина, има... ще го направя така слимка за сега. Ще сложа не навсякъде стъкло, може би е така само по средата ще сложа стъкло. По една черта стъкло ще сложа. Дано да ми стигне, да? Такова основно няма ми стигне, като замисля. Трябва да купая още. Освен ако нямам още кълво тук. Ноп, нямам. Добре, ще влезем. Та кирка нова ли или просто изхабена нова? Не знам кой двете. Междуто доста бързо стигнах до... много бързо се развих, честно някакво. Много бързо стигнах до пещера, много бързо всичко се случи някакво. Всичко стана толкова бързо. Аз нямам и торчове, бе, да. Това съвсем го бях изключил. Ето ще разбия това е така. То ми трябва някак към 40, мисля, че ми стигне. Може би, не, може би повече ми трябва. Един стак мисля, че ще ми свърши работа. Тук кол има, няма го събирам, още не ми трябва. Имам ли... да, ще си направя малко торчове. Така да си имам. Много мразят как ми е толкова неподредено всичко и... е това... слъщате ли, много е досадно. Е така, обичам да ми всичко. Кирка на първи слот, меч на втори слот, на трети слот, торчовете на четвърти слот, нещо за ядене. В случая ще сложа... е, примерно е това, е. Ябълките. Сега ще се време кълбочето. Ще въртна... пак натиснах фъл, човек. Та, но, добре, какъв е смисъл от това фъто? Някъде ми обясни, защо... примерно да държиш два айтема. За какво ми да държа два айтема? Не разбирам. Примерно е така, като направя... какъв е смисъл от това? Не схващам. Може би има някакъв тайен смисъл, но... това само ме дразни, постоянно ще натискам F и ще се преебавам. Но няма значение, сега би трябвало да ми стигне кобала. Опа, не така. Добре, после отдолу трябва да сложа под това водичката, да не взема да падне и да се отдава там. Окей. Okay. Ей, перфектно, бе.
Перфе. Даже имам перфектна идея как да го направя така, че ако гласа не ми стигне да... Да така... Да не изглеждам чак толкова жалко. Така че гласа горе утре ми стигне. Но, ай, още едно ми трябва. Само още едно гласче ми трябва. Имам пясък, също изпека едно. Това вече става вечер, така че бързо трябва да го направя това преди да дойдат гадните лайнарчета. С кого да го изпека, бе? Аз имам кол, за какво да не го изпека с кол, примерно. Няма да лоша идея. Бързи, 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 бързи! Аре, пеквай, пеквай бързо! Не толкова бързо мина този ден някакво в играта. Тук що започнах клипа и вече стана нощ. Тук що, при 10 минути и 50 секунди съм почнал, да. Това е друга тема. Не е друга тема, просто питам се да не съм чак толкова жалък. Окей, okay, това го направих. Това го направих. И сега вече няма кой да ми стъпчи градинката. Ето виждате, че няма как просто. Това е перфект. Това е нещо, от което се нуждаех. Може би, ако имах кокъл, щях веднага да цъкна бомбил и да видя какво имам. Обаче аз не съм от тези, които много обичат да се бият с мобчета. Но също доста ме мрази, да доста ме дразни частта като цяло, дето е с биенето на мобчета, не ме кефи въобще. Имам айрон, който мисля да и него да го изпека, се пак да си направя айрон неща. Три ще ми стигнат, ако не се лъжа, да, три тръби трябва ми стигнат, перфект. Окей. Okay. Интересно. Ага, отивам да заспивам. Минало е цяла нощ, но айрон още не се изпека. Minecraft Logic. Окей. Okay. Добре. Кубнало е, това е интересно ми наистина какво ще бъде. Аз си мислих, че съм намерил мелан, макар че мелана наистина най-много ще ме зарадва от всичко. Pumpkin seeds, значи дете сега оставяме тия важните неща, дето... Дето тук ще са ми нужни. Дето не мога толкова лесно да ги намера. Не, просто да я знам, си трашни неща, ти иска да кажа. Окей. Okay. Така ще остава само храната в мене и някакви много basic работи, примерно. Аз ще остава малко дърво. И мисля малко да експорвам на някъде, да видя какво ще има. Само обаче първо си направя армор, да е. Не искам да умра бързо. А, едно не ми стига да е. А, така, окей. Okay. Си направя само чест армор за сега. И тук мога си направя такова лек армор с тия. Окей. Okay. 6 армор, 1 армор. Не е зле. Имам армор, това е важното. По-добре от нищо. Така, тук мога си направя... Чеса. Да. Чух се ли направя кирка или меч, обаче когато експорваш, реално меч ти е доста по-полезен, защото постоянно се биеш с молове, така че... Ето един меч си направя да имам. Ето ще го сложа Iron Sword, да не е в края да го харча толкова много. И си направя една кирка да имам все пак. Ако ми свършат тия две кирки, да си имам в мене. И най-якото часа дори да умра някъде, мога даже точно начинът да се върна в къщата, просто като умра, което е the best. Така че мога да отида където си искам и след това просто да напиша kill. Ева е. И да ме спавна в къщата, което е готвено. Малко е нупско, ама... Какво ти пука? Окей. Okay. Нещо друго дали да ми трябва ядене, може би трябва да изпека и останалото ядене. Е, това ще го изпека също, айде. Окей. Okay. Добре. Много интересно. О, е тази планина трябва да виждам отида там. Трябва да гледам. Трябва да потърса вилич между другото. О, пресетата изглежда доста яконата текстър пак. Забравих да не спамя меча, ама... Как разбирам дали се зарежда? Как разбирам... Кога трябва да се заради меч някой?
Мисля, не схващам. Просто мога си го спамя. Не знам, аз не... Не гетвам идеята. Значи това беше с два удара, с критика и с нормална, това е с спамена. Пет удара ми трябват. Баси майк. Това е толкова загуба. Я наистина, критик... Опа, не си трябва да критика и след това такъв. Аро, умира бе, копеле! Ааа! Жалкар. Не, театър, виж колко много ме дразни, аро, умира бе! Аха, жалък. Бум, бум. Окей. Вече имам ядене. Чао, пудра да е така. И ми доста рал парк чап. Които мисля ги слова да се пъкат, докато ме няма. Е, така толкова ще ми стигне, даже още не ми трябва. И да, тук това ще ги остатия глупости, ето не ми трябват. И отивам на приключение, дами господа. Малко ще се разхода, през това време дано да пораснат тия чекики. Къщата ми е добре изолирана. Ще разширим в другия епизод малко къщата, поне ще си поиграя. Ако искате да, естествено, вие кажете какво правя в другите епизоди. Дали да експорвам пещери, дали да експорвам света, дали да строя нещо по къщата, дали да работя по фермата. Казвайте какво, какво да правя, най-много коментари, които има. Даже може един страл по. Знаете ли какво ще пусна един страл по? Все пак така е най-лесният начин да разбера какво най-много искате. И ще видя какво ще правим в другия епизод. Видях, че сте доста приятно изненадени от това, че снимам на Майнкрафт. Което ме радва. Това... Това вилич ли? Вилич ли? Не. Не, не е вилич. Мисля, че... Че това е от градинките на вилича там. Обаче не е вилич. Е, в тия байми по принцип има вилич, но... Не знам дали ще намеря... А, има някакво бокче във въздуха. Не, това са... Това са дървета. Да, главно искам вилич да намеря. Това може би... Ми е мейн шито от мейн шитовете, защото така ще мога намеря лесно мелон. Мелон сидс. Окей, намерих и джунгъл байом. Може да няма да го експорвам чак толкова много, просто е така да видя какво има около къщата. Да знам къде се намирам и на къде нещо, ако тръгна в другите епизоди по-натам, да търса, да знам нали на къде да хода. Тук планина има. Искам, наистина много искам вилич да намеря, лава, окей. Okay. Бях минал покрит тази лава, също да, аз бях тук при... Съсетих, това тук е рекичката, да. Ето, сетих, сетих. После бях продължил на там и на там построих някакъв къщата. Така че може да се прибера даже без да съм убивам. Тук знам, че беше пустош, беше някакво такова много гадно. Така че не знам дали има смисъл още ехал на там. Ябълки ще ги запазя някакви харча. Не, толкова ми стига. Не, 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 без такива, така. Като quick скопване, като quick switchване по-скоро на оръжията. В 1.6 как сменяш нощ. Окей. Тук е равина. Дали има нещо интересно? Ми е чудно... Iron виждам тук. Едва ли ще има диамант? Макар че ми се случва е така да има отворен равин и да блести диамант, че... И само да слезне и си го събера. Ето ми е къщата. Така ще късно, че ще продължи малко по-натам. Да видиме. Интересно е, че в този байом също не виждам вилич, което е много странно. По принцип в такива байоми има най-голям шанс да се спауне вилич. Ще ставим къде най-логично да мина. Мисля, че е добре да прекуся реката. И да огледам какво къде е. Аз мога да използвам и торчовете малко така да осветля. Около къщата и около района. Даже също тук задължително при цветята ще ми... При цветята, при... Фермата ще ми трябва торчове. Да имам. Така... Отдалече по-лесно ще... Виждам на къде я ходя. Това е като мост между много, като не изглежда така. Окей. Okay. Добре. Като път... Не, без фъм, ако може.
с такива циганики с фото. Добре, тук Swamp Biome, гъбички. Взимам ги, какво да ги правя? Къде виждам още Pumpkins? А, те лилиите между са ми доста полезни, така че ще взема да се събера малко. Ама, да, те така се събирах, аз мисля, че ми трябва такова. Кажи го. Ножички обаче, не ми трябва ножички явно. Така ще се оправя. И кажа, ще спаш се стъмни, то скоро се стъмва, естествено. Сега, ако се чуете за какво ги използвам, ще ги използвам лилиите, също ще ми трябва, за да си направя фермата по-готина, да не падам между водата. Също като да мога си минавам през цялата ферма, което е много по-удобно така. И ще събера да има лили. Това наистина е най-готиният начин да си направиш ферма, често казвам. Много удобно, просто е удоволствие да си съдиш растения, разбираш. Особено ако имаш много бомил, направо се размазваш. Така. Овце има... Пак натиснах фото без да искам. Искам да... Да стигна до някакъде нещо интересно, дето има, обаче... Тук е само Swamp, бати дългия Swamp Biome, често. Паси майката, човек. Представя си, цъкнеш Large Biomes и да те спълне в огромен... Swamp Biome и да не мога излезне, защото има само вода и такива гнусти. Аз направо бих се самоубил, бих стрил уърлда. Много мраза Swamp Biome и Jungle Biome също не ме кеф чак толкова много. Макар че в Jungle Biome има такова темпо, което е готино. Но не ме кефи толкова много. Най-готиният Biome си е този... Forest Biome е готин. И... Този, в който ми е... Не знам как се казва всъщност. Това дето е... Дето ги спамва вилиджерите там. Дето ми е къщата в момента. И тия двата байма са ми обикновените. Те са ми любимите, най-готините. Но тук виждам, че няма нищо. Може би трябва да си направя един мап всъщност. Не е нужно да си тегля мини-мап мод. Просто мога да си направя мап по някое време. То... Не е чак толкова трудно. Трябваше ми само компас и такова. Компаси още нещо ми трябваше. И хартия или нещо такова беше. Не си спомням точно как се правеше. Мапа, знам, че беше много лесно също, така че... Не ми трябва толкова много неща. Също се върнем в къщата. Надявам се жив и здрав, преди да ме бътвам в гъза тия мобове. Горе-долу запомних пътя за вкъщи на къде е. Къщата ще минем. Искам много да убия скелет, да видя всъщност тия сидове какво са. Сигурно ще съм доста разочарован, да ще бъде някаква простотия, естествено. Аз няма да знам какво си направя с тях, така че... Ще трябва да видя после в чичко Google. Окей, ето сега. Ще трябва да правим... Jump Map Challenge тук. За да се приберем вкъщи. Айде, дай му. Бум. Това трябваше го скочи, ще бъде добро, ако бях скочил. Сега на къде бях? Тук бях, си спомням. Още не виждам от лошите да идват. Което е добре за мене. Не знам, винаги в гръб ме атакуват тъпите крипъри и глупаци там всекви. Така че... Няма се чудо, ако нещо се взриви зад мен. Ева, тук е осветено вече, знам... На къде е. Е къщата ми. Да, готино. В този епизод общо взето нищо не направих. Верно, нищо не направих. Само малко ферма направих и се поразходих, де. Но пък няма лошо да се разхождаме, да си говорим глупости. Тоест, вие да ме слушате, аз да говоря. Така че... Окей, да ще осветля тук. Чува се градинка така да направя, мисля да направя много готина. Да сложа декорации и всякакви такива циганики, обаче да не взема гръм на един крипър и да ми бе майката на целия арт. Окей. Okay. Влизам в леглото да спя. Окей. Okay. Пържолките са готови. Трябва да си направи сандвич в Майнкрафт. Ще да готино, ако има сандвичи. И
тук много интересно. Кажете какво да направя отпред пред къщата. Сам мисля да направя втория етаж на къщата. Така че, чува се дали го направя да се влиза от тук, в смисъл отвътре, или... Мисля просто да разширя всъщност сега, как се замисля. Така че ще разширя малко колкото мога. Ето така. Готино ще си направих и фермата тук, защото фермата ми е точно до къщата и после като имам повече материал мога да обграда, в смисъл фермата да ми стане един вид като част от къщата, което е, което ще бъде доста готино. Така че, за сега просто ще направя малко по-широка втората стая от къщата. Нещо е такова. Да имам повече място. Обаче да не бъде преклено голяма. Ето така, добре. Даже това е доста голямо. Това ще го разделя на две части, мисля. Аз като цяло не обичам да имам много големи стаи в къщата. Като си я правя къщата ми е готино някакво такова. Мъничко, компактно, удобно. Всичко да ми е някъде. Да знам кое къде ми е точно. Ето така. А така стайчката ще бъде готина. Перфектно ще бъде, даже ме ръкво ме питате. Още дървото няма ми стигне. Ще трябва да събирам още дърво. Аз ще събера дърво. Поне това ще направя в този епизод, да не кажете, че нищо не съм направил. Фермата направих и една стая ще направя сега. Сега съм вие къде. А, трябва да направя ново такова. Нова брадва. Чакай, нова секира. Имам айрон. Ще направя една айрон брадва. Да ще кажеш, о ма гъж, да си пребаваш айрона за брадва. Мъква е копаленца малко. Окей. Може би саплините трябва да ги използвам, защото... Много се дразнат, както имам саплинги в мене и не ги използвам, за нещо си... Също сега тук ще посъда няколко дървета с саплингите. Аз също не знам колко саплинги имам. Имам ли саплинги още? Имам тук няколко саплинга ще сложа, нали имаме. Даже вторият етаж мога направя от такива дървета. Така, не, тук съм много наблизо, аз съм идиот. Трябва да съм малко по-надалече дърветата. Ето. Така. Това няма да стане така едно от друго. Ето така. Опа. Ето така. Добре, сега е перфект. Сега тук. Като порасна дървета ще стане готино. Малка спретната къщурка с две бели дървенца отпред. Дърво. Аз също си имам дърво в чест, като се замисля, да е. Ама да имам. Още има бъгави дървета в Майнкрафт, които по този начин. Ноч няма ги оправили там, който в момента се занимава с Майнкрафт. Не, ноч със сигурност някой глупак. Сигурно и джеп не е. Нямам никой, никаква идея, кой в момента се занимава с Майнкрафт, кой разработва Майнкрафт, но... е някой, който не му пука, брат. Някой, който може да си добавя каквото си иска, брат. Вече това е една от най-успешните игри в целия свят, сега. Което е малко странно, да е. Но наистина, Майнкрафт е много успешна игра. Цяло, когато излезна, беше много иновативна идея. Сега е просто една нормална игра. И сега вече си казвате, вече сме виждали 100 000 пъти какво се прави в тази игра. Вече нищо ново не може някой да ни покаже някакви такива работи. Все едно играеш Dust 2. Всички знаем Dust 2 на изуст. Нещо такова е вече Майнкрафт. Макар че за мен е нещо по-ново сега, защото има нови готини неща, които аз не ги знам, които даже ми ги казахте в коментарите. Което ме кефи всъщност, така че готино, да. Но за да се развия, знам, че силно трябва да експорвам пещери. И въпросът е дали това ще стане другия епизод или ще стане по-натам. Защото, знаете, развитие без експорване на пещери няма как да стане просто. Така че наистина трябва да се фана за газенцето и да почна да експорвам. Пещерите, да? Тук пребах всичко. Тук пребах всичко. Се чувствам много гадно. Да се чувствам пълен буклук. Виж го, това няма да ми... Няма да се успокоя, докато това не се оправи, разбираш. Това ще го оправя, аз така.
Окей. Okay. Даже тук няма да слагам прозорец, защото не мога гледам това, честно. Така. А колко много кобълстон имам? Сега се върна още. А, така, уютно ми е в момента в къщичката, което е най-важното. Много, много готино се чувствам в къщичката. То глупак. Чао, бе! Аз бях толкова далеч от него и той пак се взриви. Защо го правиш, бе, врато? Обясни ми. За всичко ми преба. Ай, бе, си го прави. Та не беше чак да го сложа. Уенфо... Сто те прави снига. Стигнем до... че, оле-ле, колко много неща са добавили. Преди като цъкнеш F3 беше толкова елементарно да си намериш координатите. Сега, стой сега. Момента не мога да къде са координатите. Looking... Ама не искам да... Ай, го, ай, го. Момента сме на 40... Момента съм на 43-44 височина. И... Трябва да стигнем някъде до 16. Това ми е goals, relationship goals ми е да стигна до 16 височина. Окей. Okay. Направил съм плейлист на поредицата, то макар че сега ще има само два клипа, нали, за сега, но да има да гледате, нали. Мога да го виждате в, да го видите в канала в плейлист. В Facebook страница също съм на кавър фотото съм добавил линк към плейлиста. Там ги постам клипчета веднага, като излезнат в Facebook страницата. Апликацията ми все още работи. Това подявалите какво е? Това е Iron, окей. Okay. Апликацията ми за Android още работи, така че ако искате да сте up to date с нещата и сте гледали си апликацията ми за Android и можете веднага да видите нещо като постна, нещо като кача клип, което е много готино. В момента съм някъде близо до вода. Май. Да? А не, това е гравъл, това е гравъл. Това е. Колко съм глупав. Колко съм невеж. Окей. Okay. Така. Чупим ми се едната кирка, взимам втората. А чай, аз... А, ето айрон. Ето айрон кирката. Да не взема да изхарча от сега, че... Направо ще ми се бе майката. Вече 32 минути клипчето, още... 5-6 минутки ще снимам да станат към 40. Вау, как ги сметнах. 32 минути, още 5-6 минутки да станат към 40. Аз се хванате, някак към 40 минути ще бъде епизода, няма да бъде... Некъв... Да знам. Преди имах чувство между другото, че като снимам клип, нали, за, примерно имам епизоди по 15 минути, дете за 15 минути правя толкова много неща, а сега за 30 нещо минути нищо не направих. Поне така се чувствам, не може да съм направил нещо, ама. Не знам, тук трябва задължително да добавя стълби по-нататък. Задължително ми трябва стълби за по-нататък. Окей. Okay. Моля се затвориш, ако искаш. Мерси. Така, гордо имам дърво. Нямам достатъчно, ама... имам бе. А това е дърт. Това е дърт, бе. Това е дърт, бе, късен глупак. Не, това няма да си ползвам, няма смисъл. Аз ще направя само основите на... на това. Чува се откъде да ми е конектора. То CS. Направо ме побърка. Да, също чудно ми е откъде точно да се влиза в другата стая. Ляво, дясно, по средата, някакво. Или да го избия цялото. Не, е така може би ще е готино и просто ще преместя леглото. С какво го чупа? Аз съм глупак. А така. За дървото ще... Това е дървото. Това да е листото. Това да е леглото. Листото. Ето ще го слава леглото. И гордо е така, е това ще ми бъде конектора, даже тук мога да запуша да не ми влизат зомбите сега, докато не съм го построил още, нали? Тук ми се го направя цялото да бъде с стъкло. Изключение на... Даже може би това ще бъде с стъкло, като се замисля. Няма да е лоша идея да го направя цялото това стъкло. Ще ми трябва... Да, значи тази стена няма да строя, защото ще бъде с стъкло. Ще го направя това. 1, 2, 3.
Три купчета, окей. Но, две, три. Но, две, три, окей. Тук се разбрахме вече, че няма да има... няма да има прозорец от тази страна. Ще бъде много мръсно и гнусно. Дай, бе, да. Също така готина идея. Тук е готин пейзаж и тук мисля цялото да бъде стъкло. Мисля тия двете стени да бъдат целите стъкло. И това тук да не бъде... Или може би та на... Че да видим как ще бъде по-готина. Не, та ще бъде така нормална. Ще сложа и торчове, да не ми идват зомбита. Но тук ще направя така да бъде стъклото. В смисъл... Ще бъде две купчета високо стъклото, там ще бъде три купчета. Ето така. Важно е основата да направя на къщата, пък после... Като влезе на другия път, нали, да си знам кое как ще го построя. И тази цялата стена, може би... Ще сложа тук... Тук ще бъде входа към втория етаж. Ето тук някъде. Даже мога сега да... Да направя... Опа. Да направя стълбите. Да си имам горе-долу ясна идея кое къде ще бъде. Така. Само че... Ако ще... тук ще бъде входа за втория етаж, тук трябва да бъде... Това няма да бъде стъкло. Ще бъде много грозно така. Е, така. Е, това ще бъде стъкло тука. И това тук ще бъде входа за втория етаж. Ето... Така, може би. Опа. И как са ги сложили вече тия чекики да се таковат много ме дразни, честно. Сега не знам как го сложа... А, е бе. Стана, окей. Така... Тук ще имам и малко място за нещо друго. Примерно може тук да си изкопая и... някакво мазенце, което ще бъде готино. Втори етаж ще го направя така по-разширен да бъде и ще бъде по-голям от първите два етажа. Ето така. Сега поне вече знам кое къде и как ще бъде, което е най-готиното. Ето така. Е, така ще бъде по-сладко. Сладко. Не използвам тази дума толкова често, ама. Е, така ще бъде най-готино. Тук ще сложа стъкло. Тук тази града ще бъде ето така. И... как не ми стигна едно дръвче! Леле! Това е толкова кенсър. Ето го. Така. Добре. Ето го това дръвче. Ами да, мисля, че това ще бъде епизода... Пичове. Мисля, че това ще бъде пича епизодове. Мисля, че готино се получава за сега къщата. Тук фул стъкло ще има. Тук също може би някаква декорация пак с стъкло ще бъде. Все пак искам да имам изглед. Тук ще не знам... Не знам как ще го направя. Дайте предложение как да бъде. Тук със сигурно ще бъде стъкло, за да си влизам към фермата и да виждам от тук как са пораснали нещата. Тук ще бъде също нещо пак такова. И тук вие кажете какво да сложи, някакво към мазели да бъде, какво да бъде. Вторият етаж предложете долу в коментарите. И какво да правя в другия епизод. В минали да влизам или да довърша къщата. Аз често казвам, искам да довърша къщата първо и след това да вече да се развивам. Макар че повече хора ни предпочитат да се развият и после да си правят къщата, но аз искам е така да си ми е готино, човек. Аз така се надъхвам да се развивам, иначе като ми е тъпа къщата, за какво да експорвам, няма смисъл. Искам готина къщичка. Така че, пишете в коментарите какво искате да видите и ми кажете какво по дяволите са тия глупости. Това не са ли моркови? Това репички ли са? Какво е това, бе, брат? Не съм прочел нещо грешно. Това е мяза на репички, на мен, че сказвам. Или на моркови, или нещо такова. Еми добре. Това е клипчето, дано ви е харесало и ще се видим там другия път, когато снимам клип. Чао, чао! Това ще е много педалско, ама чао, чао! Аре, бъба, гейчета, мръсни гадни, прости долни болни, бъба!